Хабиби, моля се, явно няма да се откажеш от жените, Хабиби. Затова ще ти разкажа една арабска притча. Слушай сега. Евгений, моля те. Умрял стария арабин Мохамед Салах. И на смъртния си одър за ръка го държала благоверната му съпруга Садио Мане. Стария Салах изпускал последните си издихания и казал: скъпа моя Садио, цял живот една мъка ме мъчи. Ние имаме 10 сина. Всичките те си приличат като 10 капки вода. Само един е различен. Само един. Кажи ми честно, изневерявала ли си ми? Да, изневерявала съм ти, отвърнала през сърци Садио Мане. Добре, кажи ми тогава, кой е бащата на 10-то, различното дете? А тя въздъхнала: ти!